от сега и непресно во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй ни. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Пресвята Троица, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, владико, прости беззаконията ни. Свети и пусти, изцели немощи поради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, иже си на небеси, да свети име Твое, да прииде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, остави долгим нашим, яко же мы оставляем должников нашим. И не веди нас изкушение, да избави нас от лукавого, защото царствие, сила и слава Твоя, всегда, всякога и во веки веков. Амин. Бог Господь, яви се нам, благословен време Господне. Бог Господь, яви се нам, благословен време Господне. Бог Господь, яви се нам, благословен време Господне. Пак и миром Господу помолим се, Господи помилуй. Слава Отца и Сина и Святия Дух, и сега и всякога и во веки веков. Амин, амин, амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Тебе просим да се отпечата светлината на лицето върху Твоите рабини, Слава и Девота, и да се отпечата и кръстът на единородния Твой Син в сърцата им и от помишленията им, за да отбягват суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следват Божието повеление. И дай Господи неотрочно да остане светото име върху тях, като бъдат съединени в удобно време в Светата Църква и усъвършенствани, чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като живеят по заповедите и опазват печатът непобеден, и да получат блаженството на избраните в царство, по благодат и човеколюбие на единородния Твой Син, с когото си благословен с Пресветия Благия и Любовта сега винаги и веки веков. Амин. Радвай се, благодатна Богородица Дева, защото Тебе изгря слънцето на правдата. Христос Бог наш, който просвещава, намира се в мрак. Весели се и Ти, старче праведник, който си прегърнал Освободителя на нашите души, и даря от това възкресение. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Амин. Господи Боже наистина, от Твоето име и от името на единородния Син и Светия Дух, възлагам ръката си върху Твоите рабини Дебора и Десислава, които са прибегнали Божи към светото им, за да се запазят по заслона на Твоите криле. Ти отстрани от тях онази стара заблуда, изпълни ги с вяра, надежда, любов към Тебе, за да познаят, че Ти единчик си Бог истинен и единородният Твой Син, и Господ наш, и Исус Христос, и Светия Твой Дух. Дай, Боже, те да постъпват по всички Твои заповеди и да пазят угодното на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши ги в книгата си на живота и ги съедини с стадото на наследието си. Нека се прославя върху тях Твоето име и името на възлюбения Син и Господа нашего Иисуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека очите Ти винаги милостиво гледат на тях и ушите Ти да чуят гласа на техните молби. Развесели ги в делата на ръцете им и във всичкото им потомство, за да Те величават, като се покланят и славят великото Ти и възвишено име, и да Те хвалят винаги през всички дни на живота си. Защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и от веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи, Съвод Божи, Израиля, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостиво погледни на Твоите рабини, Татко Небесни, Дебора и Десислава. Потърси, издири и прогони от тях всички действия на дявола, запрети на нечистите духове и ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце и като употреби силно действие с мъжествата над скорото от нозете им и дай им Боже те да побеждават над него и над нечисти му духове, да получавайки от Тебе милост, да се удостоят с безсмъртните небесни Твои тайни и слава да отправят на Тебе, до Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Вечен владико Господи, който сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен. После като отпадна чрез греха, не си го презрял, да си го уредил чрез очучаването на Христа Твоего, спасението на света. Сам Ти, Боже, приеми в небесното си царство и тези Твои създания, като ги избавиш Божия от робство на врага, отвори очите на ума им, за да сияе в тях просветата на Евангелието си и прилъжи към живота им светъл ангел, който да ги избави от всеки замисъл на врага, в лоша среща, от планечки демон, от лоши и привидения. И изгоним от тях в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Всеки лош мисъл, който е скрит, се е загнездил в сърцата им. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко коростолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи ги разумни отце на светото Твоего и ги направи почетен член на Твоята църква.
Освети ги, съедини ги и ги направи наследници на царството ти, тъй като преживеят по заповедите, като пазят печата неповреден и овардат дрехата незапетнена, да получат блаженството на светиите в царството, по благодат и милосърдие и човеколюбие на единородният син, с когото си благословен, с пресветия Богия и животворящия дух сега винаги, до века веков. Амин. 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 Сега с кръстната ти, Девора, с слава, да се обърнете на запад към вратата. Отричате се от сатаната. За кръстната ти или пък малко тяло след те да отрека се. Сега се отричате на Исус. Следващия ми съчетавате се с Христа. Съчетавате се с Христа. И вярвате ли? Вярвате ли като цар? Вярвам ли цар? Това ще обича, аз няма да умичам. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и на земята и на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий. Единородният, който роден от Отцата и всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, от Бог истинен, роден и сътворен, единосъщен с Отца и чрез който всичко е стало, който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе пред небесата и се въплоти от Духа Святаго и Дева Мария стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви царство на житие накрая, и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда му се покланя и ославим равно с Отца и Син, който е говорил чрез пророците, в една света вселенска и апостолска църква, и изповядваме в кръщение за прощение на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетахте ли се с Христа? Съчетахте се. Съчетахме се. И поклонете ми се. Покланяме се на Отца и Сина си Святого и всъщна и на Отделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. Сега винаги във веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Владико Господи Боже наш, призови Твоите рабини да се слава и Девора към светото Твое просвещение, удостои ги Боже, с тази велика благодат на светото Твое кръщение, снеми от тях веткостта и ги обнови за живот вечен. Изпълни ги със силата на Светия Твой Дух за съединение с Христа Твоего, да не бъдат вече чеда на тяло, а да бъдат чеда на Твоето царство. По благоволение и благодат на природния Син, с когото си благословен за нас на Светия Богия и животворящия Дух сега винаги и във веки веков. Амин. Благослови Владико, благословен нашия Господ, сега всяко във веки веков. Амин. С мирния Господ да се помолим, Господи помилуй. За мира свише и за спасението на нашите души, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За мира на целия свят, за основаността Божии църкви и за обединението на всички, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За този свят храм и за онези, които влизат в него, с вяра в обоен страх Божий, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За пресвещение на нашите политики храм, за честното председателство, за дякото Христа, за целият църковен християн народ, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За благочестивия Христос в наш народ и за воинството му, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За да се освети тази вода, със силата и действието и силата на Светия Дух, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За да се изпрати благодатта и избавлението и благословението на Йордан, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За да дойде върху тази вода очистително действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим, Господи помилуй. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 За да се посветим с пресвещението на разума, посветените си Твои рабини, си слава и Девора, чрез вода и дух, и си им дарил прошка на волните и неволните колеги. Сам Ти, милосърдни Владико, се цари подари и печата на дара на свети и всесилен и покланяем Твой дух, комуто се покланяме и участието на светото тяло и драгоценната кръв на Христа Твоего. Запази в Твоето свещение, му утвърдете Твоя самата вяра, избавиха от лукави и всички работи, чрез спасителния страх пред Теб и пази защитим, ако чистота и правда, като Ти благодатстват във всяко дело зло да станат дъщери и наследници на Небесното царство, защото Ти си наш Бог, който мило спасява и на Тебе слава правим с огромния Твой Син и Светия Дух сега винаги и във века веков. Амин. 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 Печат на дара Святаго Духа. Сега се тук напичат. Печат на дара Святаго Духа. Амин. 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 Печат на дара Святаго Духа. Амин.
Богомилостив Христе Боже наш, Ти, който се облича със светлина, като с дреха, подай ни светло подаяние. Сега, като се обличете, ще обиколим 3 пъти по това, да ще запаля свещичката. Сега ще видим, ще обиколим това. Елице, во Христа крестице, во Христа облекоце, алелуя, алелуя. Елице, во Христа крестице, во Христа облекоце, алелуя, алелуя, алелуя. Елице, во Христа крестице, во Христа облекоце, алелуя, алелуя, алелуя. Елице, во Христа крестице, во Христа облекоце, алелуя, алелуя, алелуя. Елице, во Христа крестице, во Христа облекоце, алелуя, алелуя, алелуя. Елице, во Христа крестице, во Христа облекоце, алелуя, алелуя, алелуя. Елице, во Христа крестице, во Христа облекоце, алелуя, алелуя. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се боя. Господ е